оценка от Елизабет Паисиева, която е с 24,800. Само ще спомена, че Симона Пейчева запази лидерството си в ранглистата на въже, въпреки второто мястото на турнира тук в София. 17 точки за Симона срещу 22 за Кабаева. И така Симона все още е начело в ранглистата на въже. В лист на обръч тя е трета. Води Гизикова пред Тамара Ерофеева. Браво на Симона, ти спомена, че игра изключително умно. Много интелигентна състезателка е Симона Пейчева. Възпитаничка на академик, нейна треньорка е Мариета Дукова. Изключително добра работа, чието резултати се виждат непрекъснато. Най-хубавото е, че те не стоят на едно място, а се движат, и то се движат с доста големи подскоци напред. Накрая ще те помоля, Фрусина, за да те оставя после да наблюдаваш спокойно над преварата. В контекста на 50-годишнината на българската художествена гимнастика, твоето пожелание към България, към българските гимнастички, специалистите? Пожелавам много, много здраве преди всичко и много успехи, и да възвърнем колкото се може по-скоро позициите си, и успех на Европейското първенство. Благодаря, това е пожеланието на Ефросина Ангелова. Треньорката извела българският ансамбъл до световна титла в Сараево през 1989 година и европейска в Хелзинки през 1988. Сега коментира за вас, така малко отстрани. Тогава отстрани, когато си извън България, когато работиш в чужбина, много от нещата изглеждат по-различно. Благодаря ти, Ефросина. Благодаря ви също. .26-275, това е оценката на Лина Кабаева. Малко по-ниска от тази, която тя получи за въже. Но все пак достатъчно висока, за да